Наеби си живота с мен. Току-що дадох 50 лева за препарати. Никой да не е посмял да се смее на диадемката ми в момента, косата ми без нея. И смятам, че ще ми пречи на чистенето за това. Мълчание за диадемката, окей? Знам, че не сте я виждали от 2020. Знам, че много ви липсваше тази поредица, но аз толкова много я мразя наистина. Когато бях малка, с майка ми правехме есенно и пролетно прочистване. И беше мащабно точно това, смятам да направя и аз в идните 2 седмици. Така реших да измия абсолютно всички съдове, които притежавам. Лаптопа ми умря, но поне Дени ми звънна с добри новини. Oh my God, нямаш си представа колко съм fucking proud. Буквално седя и те гледам и съм като oh my God, he's so in his element, this is insane. Колко добре ти пасва просто абсолютно всичко там. Не искам да ти кажа, че отстрани страшно много си личи. Хем колко много на тебе ти харесва да го правиш това нещо, хем колко много зареждаш хората около тебе. Защото ти по такъв начин ги предразполагаш. Anyways, първоначалният план беше да направя това почистване за 1 седмица и да отделям по 1 ден на стая, но в последствие стана ясно, че това е абсолютно невъзможно и ми трябва повече време. Плитите са измити и сега е време да прочистим целия хладилник. Хора, тук има само лава, бер! Живея в този апартамент от 2 години и не съм правила толкова deep clean никога. Планирам да изхвърля страшно много неща, да купа нови мебели, нова посуда. В следващия епизод ще ходя в Джамбо, където ще напазарувам страшно много нови неща. Докато чистех хладилника, явно вратата му седеше отворена прекалено дълго време и започна да пищи по най-неприятния, ужасяващ начин, направо ми влезе в мозъка. Млъкни, човек, как да те спра? Да. За ваше щастие и за мое огромно нещастие, тази поредица ще има доста епизоди в идните дни. Така че, примерно, ако искате случайно, може да ме последвате, за да не изпускате следващите епизоди. Път, струва ли ми се или от чешмата ми тече жълта вода? Сега мих чиниите и всичко беше наред, но сега водата ми е жълта. Моля, абсолютно отказвам да мия каквото и да е с тази гадна вода. Просто ще прибера всичко обратно в хладилника и ще измия ваничките, когато вече мога да ги измия с истинска вода. А за сега започваме да чегъртаме печката. Let's go. Печката беше най-тегавото нещо до сега. Буквално и разкачих реалтаните и двойното стъкло, за да я изчиста отвътре. Ще оставим реалтаните и тия неща да ги изчиста, когато имам вода отново. Но за сега изпразних абсолютно всичките шкафчета, да ги изчиста хубаво отвътре. Имам да изпразна и от другата страна, поне това ще го снимам. В следващия епизод ще пазаруваме малко нова посуда и ще организираме всичко обратно в шкафчетата, така че се очертава да е една